В днешното видео заедно с двама мои приятели ще се превърнем в ловци на духове в фасмофобия. Ще влизаме в изоставени къщи, обладани от духове и ще трябва да ги открием с помощта на специално оборудване. Целта на играта е да изследваме къщите, да събираме следи и информация за духа и най-важното да оцелеем без той да ни хване и убие. За първ път тук в Andy Plays Games ще играем игра на ужасите. Ако искате да пробвам още хора игри в канала, ви предизвиквам точно в този момент да харесате клипа. Ако съберем 10 000 лайка, отново ще пробвам някоя хорор игра. Напишете в коментарите още сега в този момент коя искате да бъде следващата игра на ужасите. И разбира се, абонирайте за канала на Andy Plays Games с камбанката, за да не я изпускате. Разбира се, можете да станете част от APG отбора, като разгледате и мърч в магазина на Andy Plays Games. Наскоро пуснахме дизайна право в десетката с акулата и снайпер мерника. Ако кеф, поръчате го още днес. А сега хайде да играем в фасмофобия. Така, бой се гърз, добре в новото видео. Както разбрахте, днес за първи път ще играя хорор игра, а именно една от най-добрите, фасмофобия. Днес съм се събрал с Пешо и Тони, едни два мои много близки приятели. Готови ли са, пичове? Да. Как е играта? Аз доста страшно. Ще насера ли? Аз не обичам страшни игри. Ти ще насереш доста даже. Добре, започваме. Какво става тук, бе? Абе, графиките на тази игра са уникални, бе. О, шит! Фак! Какви сте вие, бе? Ела, отвори този шкаф, дори. Как? Задържаш ляв клик, местиш наляво все едно отваряш и си. О, шит! Ау, фак! Какъв това изрод, бе? Пешо, ти ли си го бил това? Ела, отиде там в една врата, виж какво има там. Добре, не бе, жут съм страх, наистина. Не видях какво имам, чух някакъв ужасен звук. Къде съм, бе? Абе, аз къде съм? Да си във ван. Попра са в този ван. О, шит! Кои са? What the fuck поправим? Защо имаш фенерче на рамото, бе? И ти имаш фенерче. Анди, слушай сега. Най-важното ти е фенерчето, е това тука, където дропнах. После имаме EMF. Този EMF засича левела на госта. Какъв EMF, бе? Какво е това? Какво е EMF? Е това, виж го, е това, където го дропнах. И виж, има левали и колкото е повече, толкова повече гост активити има. Тоест толкова по-близо е госта или как? Да, нещо такова. Ето, това е следващото. Това е Spirit Box. С него, като го цъкнеш, можеш да говориш с духа. Добре, ми ще горе-долу разбирам за сега. Явно мога да държа 3 неща макс, така ли? Да. Имаме после термометър, който ако температурата спадне под 5 градуса, значи там е голструма. Забравях ти кажа за това. UV лайта, с него чекваме за fingerprints, дали има пръстови отпечатъци от демона. И сега отиваме в къщата и почваме да разследваме. Може да сме заедно, защото ще се насъра. Ела сега да ти обясня още нещо. Понеже в началото гостовете обичат да загасят тока. То тук го няма и без това. Ето това табло, като го натиснеш, се включва тока. Е там долу. Да, вече е включен тока. О, ще добре, това е яко. Каза ми, че няма гостове, май. Да, няма гост активити при тебе да се. Добре, значи хора, пишете в коментарите дали някой сте играли фасмофобия, ако сте играли, какво мислите за нея. Давайте ми наистина някакви съвети и казвайте дали искате още такива страшни игрички. Добре. О, шит. Опа, отвори врата. Той отвори врата. Ето къде. Ето. Това светко. Да. Ами... Зеленичко е. Още ли е зелено? Да. Значи може би... Червена! Фак! Червено ли беше? Беше за малко. Червено! Значи има EMF. Натискам J, отивам на Evidence и зачеркваш EMF level 5. Хън това. Какво става? Помощ! Ще се става! Помощ! Ами момчета, мисля, че голструма е в ето този коридор. Зелено. Добре, той загаси светлините. Да, аз го видях това. Зелено е тук, зелено. Значи голструма е тук, в тази туалета. Какво означава голструма? В смисъл, какво е това голструма? Там, където се намира гост, където най-често се движи и там... Не ли там, където беше 5 от петицата, сеща си? Ами, не. Той си обикали, като мине през тебе, то ти зачерква на EMF-а. Така че, според твоя EMF и моя термометър, голструма трябва да е в тази туалетна. Тук има някакъв кръст, бе. По принцип кръст се ползва за да превентваш голста. И по принцип го слагаш на земята и той като се опита да те хънтне, го гори. Добре, хора, това наистина е много страшно за сега. Аз лично се насирам.
Много яко. Моля се и сера в тази баня, защото малко ми е страшно. Не, дай, че госта ще си ядоса. Не, мах. Добре. Сега отиваме си вземаме еквипмент и почваме да разследваме стаята. Къде отиде Пешо? Той май умря. Пешо някъде се загуби. Не, крашна играта. О, не! Госта му крашна компютъра. Госта ми крашна играта. What the fuck? Това са motion сензорите и тука. Взимаме си камера. Тази камера по принцип ни показва дали има голсторове. Голсторовете са нещо като пръха на голста. Това е един кръст. Загасваме лампата и затваряме. Що загасваме лампата? За да видим дали има гост орбове. Отдясно имаш Ghost Activity-то и ако стане на 10, значи означава, че доста се ядосал и много обича да яде хора, така че ще... На колко е в момента? Преди няколко секунди е било на 6, а сега е на 0. Много ме е страх той. О, шит! Някой пъшка! Да, това си ти. О, фак. Има fingerprints, нали ги виждаш fingerprints? Къде? На вратата. Това не са ли моите? Не, хънтва. За тебе! Тебе беше невидим! Какво? Да, беше невидим. Кое беше невидимо, бе? Как разбра, че е зад мене? Той се спална, аз го видях просто. Страшен ли беше? Да бе, не си беше от най... Holy fuck, хора! Сега слагаме тука кръста, защото тука се спална и предполагам тука ще е най-много. Мале, това ще ми стане една от любимите игри, защото просто обичам да се насирам. Хора, пишете дали искате да направя видео на Фасмофобия, как играя в 3 през нощта с Тони. Хора, ако това видео събере 10 000, не, това е малко, 15 000 лайка, ще се насирам в 3 през нощта. Тук за това антидепресанти ли са? Нещо такова, да. Къде са? Да, сега взимаш това и пиеш. Готов си. Айде, Яша, бейби. И сега имаме доста сайти. Spirit Box-а, това ще те остава ти да го направиш, за да е по-интересно. Ох, шит. Не, Тони! Анди, ела да видиш. Нали виждаш на камерата? Да. Виждаш ли камерата? Да. Виж отдясно как има едно, което лети. Виждаш ли го? Да, ето го, виждам го това. Да, това са Ghost орбове. Това се наричат Ghost орбове и като има се зачита за като evidence. Сега, нали имахме fingerprints, имахме EMF и сега имаме Ghost orb. Това означава, че Ghost е обаке. Ghost orb, имаме fingerprints и EMF level 5. Да, ама това на мен ми показва, че нямаме Ghost. То трябва да ти е с Хикс. Ако ти е зачеркнато, значи го няма. Трябва да си го направиш едно да ти е на Хикс. Кръгчетата, аз пък с Хикс, ако го зачеркна, какво става? Седно го няма. Да, това го няма. И така може също по-лесно да намерим дали има Ghost. Значи, призрака е опаке. Чубака, бат. И сега си отиваш на Ghost, нали в журналът си отиваш на Ghost и отиваш на Обаке. Ето го. Обаке are terrifying shapeshifters. Айде, отиде, бат. Capable of taking on many forms. Това означава ли, че може да се превърне буквално в тебе, брат? Може да е видим, може да е невидим, може да ходи, може да е лети. They have been seen, може да се превърне в човек, може да не остава следи. И weakness sometimes this goes to shapeshift, leaving behind unique evidence. Яката работа. Тия виждаш ли ги? Кое? Тия тук. Взимаш motion сензори. Какво да остава? И всичко си остави, и EMF-а си остави, и Spirit Box си остави. Да, EMF-а май не ни трябва вече. И сега си взимам още един кръст с нас и сега съм готов. Вземи една камера, ако искаш да го снимаш госта. Това камера, къде? Това! Да, това. Как да го снимам сега? Как да го снимам? По принцип той като пикне ще го снимаме, но ако ни Ама го снимахте, аре сега правим селфи, искаш ли? Чакай бе, аз имам само 2 снимки ли бе? Къде отиде? Тони! Къде си? Фак! Някой крещи! Някой диша! Това май съм, аз не знам. Това си ти, спокойно. Бате, насирам се много! Ела, излизай. Айде отиваме в баничарката. И сега го гледаме да ще мине през тия motion сензори. Ето, квеста го използвахме и сега следва най-интересната част от всички обективи. Това е да escape Ghost-а, докато ни хънтва. I've done some more investigating for you. Looks like the ghost's name is Lisa Martinez. Нашия гост е момиче. Къде си? Тони! Няма нищо там, спокойно. И сега, трябва да бъдеш готов да бягаш, чули? Моля! Чакай. Спокойно.
Лиса Мартинес, show yourself. И сега така я викаме, докато не се покаже. Лиса Мартинес, show yourself. Лиса Мартинес, show yourself. Оп, ето мина през... О, виж как минава, виж как минава. Ще те снимам, ще пусна във вестника. О, ето, виж, ето, в туалетата. Фак! Ева. Пак ли ще я викаме? Виж как изгорява кръцификса, значи се опитала да ни хънтне. Оп, включи радиото. Аре, сега почваме да я викаме. Чакай, аз... Лиса Мартинес, show yourself! Почне да гори всички кръстове. What the fuck? Страх ме, Тони! Don't be shy. Снимах я! Holy shit! Бягай. Чувам я! Не мърдай, просто там където си. Тя ни търси в момента. Умра ли? Анди, ти май умря. Къде съм, бе? Ти май умря. Видях. И сега си в... Отводното. Да, в света на мъртвите и може да ме виждаш мен как го минава. Аз видях как една гнусна ръчичка ме хваща. Сега. Хора, това е отвратителна игра, не препоръчвам за деца над 99 години. Че ме хънтва. Аз бягам. Там някъде. О, фак, ужасна е! Отвратителен изрод! Ходи по стълбите! Идва на някъде! Хънтва те търси! И изглежда ужасно! Уби ме. Да, видях! Да! Да, много лъж, да. Умряхме ли, бе? Бас! Умряхме, да. Хора, праскайте по един мощен лайк, защото ако стигнем 20 000 лайка на това видео, точно 20 000 лайка на това видео, ще играем Фасмофобия в 3 часа през нощта. Реди даваме! Let's do it! Ние хънтваме госта в момента и ни... Чакайте, казва се Уилям Робинсън, отговаря на всички. Какво? Уилям Робинсън. Да, Уилям Робинсън. Май, той е мъж, сега ще ни изнасили. Само тебе. Да, има камери, той може да ни гледа, батко. Той я путна нещо. Значи това е от тоя, гадните. Чум нещо. Къде сте, бе? Къде сте? Така, ела в мазето. Къде е това мазе, бе? Ела да виж какво има тук. О, не, това не е добре. О, тук са викали Чарли, врач. Значи просто тук можеш да го призовеш призрака и той почва да хънтва. Ара го призоваваме. Как ще избягаме после? Отиваме на стълбите и... аз викам да го генгбенг, да му се метнем. Той ако ни дойде от стълбите, на къде ще бягаме? Няма на къде май. Топ, тук има кост. Търсиме и стаите. Той отвори врата. О, шит! Тук Пешо прави салта до радиатора, брат. В гараже. О, три. Жълтичко. Ето тук си служи МФ, на тази локва. Така, готово. Аре, нищо. Паникьол съм се, вземам си хапчета. Имам хапчета антидепресанти. Ако ме гони, ще се самоубия с тях. Вземам си... О, фак. Уилям! Come here! Аре, бе, изрод. Зад тебе. Къде бе, деба? Беше буквално зад тебе. Спирит бокса си земи, нали от тебе? Да. Сега го цъкни го. Добре. И сега пущи толкова и говори с него. Питай го, where are you? Where are you? Are you angry? Where are you? Има Ghost Orb. Добре, окей, записваме в дневника. Мина през дота. Къде? Мина. Гледайте вляво. О, хора, вижте каква гейминг клавиатура. Опа! О, шит! Ето го орба, и аз го виждам. Come here! Уилям! О, ще взема чук. Ще го бия, брат! Ще го бия с чука, да ми пука. Опа! Мина през дота! Мина. Къде, бе? Разстрахме. О, фак! Ето, бе. Айде като за черешка на торта да запалим долу ритуала. Айде. Чувам го! Той викаше! Има лопата, брат. Ади, госта се казва Уилям Робинсън и сега го вика. Come here, Уилям! Уилям Робинсън. Come here. Да, продължай. Той по някое време ще се пречупише. Уилям Робинсън! Бягай! Скри се, бе, Анди. Май се скрих. Той спря те кънтва, май. Не е спря, кънтвате още. Той отвори трешника и аз го затворих. О, гост активистът е на 10. Аз просто умрях. Умря ли?
Да. Ама Анти, ти скри се там, къде ти казах. Да бе, той го отвори! О, what? Отворил го е. Чесъл. Оу, шит! Тук що си виждам трупа, брат. О, ето го, ето го! О, не! Хътване! Фук! Бягай, Къде? Бягай! Бате, той се беше спанал и изведнъж почна да ме гони от нищото, бе! Той буквално видя как се гърчиш във въздуха. Еми хора, тук ще свършваме клипа, защото това беше ли сега едно от най-страшните преживявания в живота ми и доста се настрах. Ако искате да играем с Пешо, Тони, вероятно и Дани или Крис някой път Фасмофобия в 3 часа през нощта, хора, можете да се абонирате за канал с камбаките, да стигнем 20 000 лайка, а от нас тримата и всичките гнусни призраци, чао!